Днес присъстваме на нещо, което едновременно е спомен, настояще и бъдеще. Това е така, защото много млади изпълнители ще продължават да пеят песните на Тончо Русев и може би да откриват отново и отново себе си чрез тях. Ние сме Димитър Атанасов, Христо Младенов, ще изпеем Аделията. Благодарим ви, Бургас.